Дай, човек! Ай! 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 Ай!
Samo drž tam, samo drž. Samo drž tam. Ajde, Slavi. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Давай! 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 Не я връщ тебе, не я връщ тебе, дръж! Нема бе, ще направиш какво дръж! Давай! Ай, сай така! Сай, гене, купиш отвътре след това! Дръж само, само дръж! Само дръж! Ево, дръж, дръж, напъвай! Нема бе лакът се, нема бе лакът се, ево! Лакът я внимавай. Внимавай лакът я. Натискай по-малко и постоянно. Ело, трябва да прихващаш гришката. Давай, давай, давай. Дай, дръж! Атакувай, атакувай, Слави! Пащай кришката, Слави! Айде, Тео! Ай! Ай! Не, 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 не! Дръж, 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 дръж! Тео! Дръж, човек! Айде, Тео! Тео! Слави, да си! Умира! Дръж, човек! Дръж! Дръж, човек! А така, прехвани го, дръж! Умира, умира! Дръж го там, дръж го, рано ли късно ще се измори. Това беше! Дръж го! Давай, давай, давай! Давай!